Тъй. Сега тук процедурата е вече са малко по-сложна, аз ще го направя, пък тебе ще ти дам ето и да го направиш, да видиш как се прави вече. Добре. Айде сега. Ще ти покажа как става. Его да хоп, от тук тъй. От тук тъй го от тук тъй. Хоп! Това изваждаме го. Правим го ай тъй. Ето го. Хоп! И его да и сега. Още малко трябва да се събере, само че. Така. И го пъхаме. Оп! Ето готово вече. Ето и трябва да бъде. И нулата вкарваме тук, пък фазата тук. И готова работа. За спа. Окей? То и то. Готова работа.